И за жалост, да ви кажа честно, това, което чувам и което виждам, нещата не са добре. И отиват на зле. Поне така ми е информацията. Колко по-назле? И не искам да го казвам, отиват на зле работите. Надявам се, че ще се намери човек, който ще дойде и ще дава пари. В България футбол се прави с много пари. Не с пари, а с много пари. В Левски трябват огромно много пари. Видя се, че Сираков взе акциите, но на този етап човека само с акциите не може да издържа клуба. Прави всичко възможно. Знам, че той е човек, който дава мило и драго да го има Левски. Но откакто са взели акциите, не виждам нищо, което да е някаква раздвиженост в чисто финансов аспект. Има футболисти, които си тръгват, има футболисти, които ще си тръгнат, това ще натежи на клуба. Има натрупани много текущи задължения. Текущи задължения. Това е просто в момента е някаква агония, която не знам как ще свърши. Надявам се да свърши по най-добрия начин за Левски. Но и решението с феновете не е решение на този етап. Хората дават мило и драго, дават си последните стотинки за Левски, но това е месец, два, три, четири, пет. Един клуб като Левски не може да се издържа така. И не само той. Дали ще е Левски, дали ще е ЦСКА, това не е пътя. Пътя е да се намери човек, който основен спонсор, да стабилизира нещата и да почнат да се правят наново. За жалост, Левски пак почва от нулата и той пак нови хора, ново ръководство, нови футболисти. Всичко е там е, в момента е, както се казва, каша. Добре, защо се стигна въобще до тази ситуация? Ясно е, че не е само причината проблемите с Васил Божков, те дълговете са натрупани преди това. Еми защото всеки, който идва на власт в Левски, мисли на момента. Идва даден човек, дава някакви пари, дава отбора да върви, феновете да са доволни, само че той, тези Той ги всичките дава хора, съзнание. както казах ти вие, всичките ги дават с заеми, тия заеми остават след това на следващия, той си казва, защо и аз ще давам така, и аз давам заеми. И какво става в един даден момент, тия заеми си остават, всичките плеснаха ръцете, тръгнаха си и сега трябва да се прави нещо, което си изисква много пари. Каква е вероятността според тебе Левски да последва съдбата на ЦСКА? Не мога да кажа, но това, което чуваме е така, че нещата отиват натам. Дано да не отидат, пак казвам, не мога да кажа със сигурност, но това, което се вижда и което се прави в момента, нещата отиват натам. Дай Боже, тук тази седмица, другата, да се намери човек, който да спаси нещата. 5 милиона трябва. 5, 10, 15, там нещата са в много милиони, в много кратки срокове. Не знам кой е този човек.